За тези дете искат да си подисат джантите. С нещо да шкурят. Неомарно. На водна основа. Нали има дето такива не искат да вдишват. С киселена вода и киселена, но въртим. Към 12 нещо 13 лет струваше. Хубаво е, като се намаже жантата да се от въздуха. По този начин, дето съм го измислил. Ама и отзади. Защото много слабо работи този апарат. Така, какво се получава за 24 часа? Работи се с ръкавици. Просто тук за видеото не съм сложил. Не мога да пускам бутоните тук. Така. За ето и става въпрос. Снощи в 19 часа е сложено. Сега сме някъде към 17 на другия ден. За около 24 часа де-факто. Няма да стане, ако го използвате само е така с четката. Изсъхва и не действа. Пак така не изсъхва. Даже го оставих на слънце. Ще е. Дето казват руснаците, ползвайте се. Демек, използвайте. Айде, чао от мен.